Много често чувам въпрос как да се поддържа косата, кадровата коса, по-скоро в възрастта 40+. Да, започват определени хормонални изменения и те неимоверно си проличават върху нашите коси. Затова е много важно какви продукти използвате. Хубаво е да се направи една диагностика на косата и да се намери правилното решение, но като цяло кадървите коси обикновенно са сухи, затова наблегнете на повече хидратация. Задължително използвайте маска, не балсам, казвам маска. Дори между няколко измивания слагайте ампули за коса, за подхранване. Също така в дневната си рутина е хубаво да слагате серум в краищата на косата, който тя със сигурност ще абсорбира. И задължително преди да започнете да я сушите, използвайте термозащита. Термозащитните продукти правят един много фин филм около косама, една невидима защита, която всъщност предпазва от горещата струя на сешоара или преса, маша, каквото използвате в своето ежедневие за стайлинг. Искам да ви разкажа в следващите видеа няколко интересни стайлинг техники, бързи стайлинг техники за прически за къдрава коса, които може да направите от дома. Ако имате интерес да ви ги разкажа, пишете ми.